Благодаря. Включвам отново Александра Гюзелева от галерия Арте. Привет, Дими! Ние сме на гости в пространствата, създадени от Слав Недев, честита изложба. Благодаря. Дълго подготвена специално за пространство на галерия Арте. През януари открихте нова магика в галерия Българи и сега това е следващата изложба. Да. Има продължение като че ли на пространствата, които видяхме в нова магика, но за колегите ви, които познават работите и за публиката, ще бъде интересно да видят новите произведения. За тези обаче, които за първи път влизат в вашите светове и пространства, къде ги каните? Каня ги в едно място, където имат възможност да останат за малко насаме с себе си и през изображенията, които им предлагам, да се свържат с някакви собствени асоциации, мисли, рефлексии, които може би иначе ежедневието изтласква някъде назад и надолу. Точно зад вас е картина, която се нарича упражнения с знаме. Така. Да. Зад мен пък между ангели и демони. Доколко са важни заглавията, които поставяте? Все пак вие насочвате аудиторията на някъде. Мисля, че заглавията по принцип за всяко едно произведение на изкуството са важни и в този случай, да, те насочват зрителя към някаква линия или пък най-малкото изразяват това, за което аз съм си мислил, докато съм правил съответната картина. Ето, например, ако става дума за между ангели и демони, за мен това е един размисъл за битието на човека въобще, което преминава между добри и зли сили. Какви са историите на фигурите? Тук отново се преплитат фигури, архитектурни обекти, символи, като знамето. Има ли истории зад фигурите? Архитектурата си присъства. За мен тя е много интересна, защото тя е израз на човешкото в много голяма степен. Това е намесата на човека в средата, в която ние живеем. И същевременно съм си мислил, че тя е израз на неговото усещане за света въобще и за себе си в света. Затова и архитектурата от различни исторически епохи е различна израз именно на тези нагласи. И затова, мислил съм си, грозната архитектура ни дразни така много, защото тя всъщност нарушава нашето естествено усещане за структура и подреденост в космоса. Иначе в моите работи просто тя представлява един мизансцен, в който намират своето място и своето битие, фигурите, които аз слагам там. И така, това е... Така сте го мислили. Употребихте думата мизансцен, вероятно не случайно и Мария Василева, която е куратор на изложбата, в своя текст пише: картините създават усещането за сценичност. Зрителят е поканен да влезе в пространствата и да ги доизгради. Да, може да се каже мизансцен, защото според мен в тези работи всъщност има някаква и драматургия, така да се каже, театралност, доколкото в театъра винаги има някакъв разказ, някаква драма, някаква случка, ситуация. Специално за галерия Арте подготвихте тази изложба. Колко време всъщност рисувахте? Общо взето, последната година премина в работа за тази изложба, като, разбира се, трябваше в нея да се намери място и за една друга голяма изложба, на която бях куратор. Нека да припомним и за нея. Всъщност, ето сега наближава Коледа и Нова година, време за равносметки, затваряме годината, както се казва. Смущение, изгубения свят. Тя беше в залите на Шипка 6. Тя беше, да, в зала 1, най-голямата зала на Шипка 6, Съюз на българските художници. Може още да се каже, че беше инициирана от секция живопис, но аз поех кураторската работа, защото идеята беше моя. Кого поканихте, кого обединихте в тази изложба?
В изложбата са поканени 24 автори. Всъщност единият съм аз самия, т.е. аз не съм канен. Целта ми беше да покажа хора от различни поколения и работещи с различни медии и различна стилистика. В този смисъл, мисля, че изложбата беше успешна. Голям кураторски проект, голямо дело, което отнема време, енергия и сили, но остава в тази изминаваща година за вас. Точно така, да. Тази година ми отне време, но всъщност изложбата беше започнала да се подготвя от миналата година. И тук ли слагате финал в галерия Арте, поне за тази година? Да, за тази година това е последната изложба. Поглеждайки напред, какво предстои? Предстоят изложба в Пловдив, в Търново и есента в София, пак в една малка галерия. Междувременно и участия в някакви групови проекти. Това е за следващата година. Доста планове. Има, да. Добре, пожелавам успех. Финално синхронични пространства. Кое сложи заглавието? Синхронични идва от понятието на Юнг, за което въвежда. Той за събития, които са свързани смислово и не толкова причинно-следствено. За илюстрация само това са събития от типа, когато мислим за някоя, той ни се обади внезапно по телефона. Такива странни неща, които всеки обаче е преживявал. А пространства, всъщност си мислех, че в тази изложба пространствата сме самите ние. Всеки един човек е едно пространство само по себе си. Не случайно и римляните са имали тази мисъл, човек прави мястото, а не мястото човека. И така, както стана дума, в картините съжителстват различни персонажи, които всеки със собственото си пространство и в тяхното взаимодействие. Това ми е интересно на мен. Добре, много благодаря. До 19-ти продължава изложбата на Слав Недев в галерия Арте. Не я пропускайте, какво друго да кажа. Благодаря. И аз благодаря. Останете с предаването.